Понякога мълвата казва всичко. Друг път мълвата просто си мълчи. Мълвата днес момиче с слонички, а утре се превръща в старец и гълчи. Понякога мълвата е жестока. Друг път безизходно събира две души. Мълва по жиците, по водоскока, чрез непознати в нечии уши. Мълвата, казват, знае всички клюки. Понякога прикрива тежки тайни. Щастливи случки тя превръща в злополуки. Превръща знайните в нетрайни. Мълвата си е курва. То е ясно. Лицето й пред всички е различно. Прикрита, пипнешком, негласно и винаги за нещо неприлично. Мълвата е защитник на морала. На обществото е изконната опора. Но истината често е проспала. Защо ли са такива хората? Тъй каза ми една жена на